ReLU е изкуствен интелект, който сегментира от CBCT, отделни зъби, челюстите и други анатомични структури, както в един групиран формат, така и в индивидуален STL файл. STL файл на една структура или множество могат да се използват за дигитална екстракция при единични и множествени импланти и създаването на така наречения сегментиран модел. Този модел се използва за да се копира профила на изникване на зъба и супракръсталната компонента на корена. Друга апликация на ReLU е в резективната хирургия или в естетичната хирургия, където имаме много голям дисплей на венец и искаме да намалиме венечната усмивка, или като експозираме естествената коронка на зъба, или правим примерно фасети и искаме да знаем от бъдещата форма на зъба и зенита дали трябва да се отнема кост или не. Друга апликация, която се използва е в ортодонтията, например, където ако имаме един ретиниран кучешки зъб, STL от този ретиниран кучешки зъб може да се вземе и да се постави обратно в зъбната дъга и така да се види дали трябва да се отваря място за подреждането на този зъб в дъгата или трябва да се измисли някакъв друг подход. Това са само някои от типовете и триковете, които използваме STL в нашата ежедневна практика. За повече информация и как ние използваме тази информационна система, заповядайте на 19.10, където ще се запознаем в дълбочина.